Утро хора, часът е 5:20, аз съм станала преди 10 минути. Имам горе-долу 2 часа, за да сготвя, защото към обяд ще ми дойдат гости. Плана за готвене, не знам дали ще го спазя, докъде ми стигне времето. Тук отзад зад мен, виждате, съм си подготвила месо, съм изкарала от фризера някои от продуктите. Леля ми калеко ми ще идват. Леля ми пости, нали сега са великденските пости, за нея ще направя постно ястие. Планувала съм да й направя булгур с маслини, с гъби и с разни зеленчуци, нали, вътре. Даже това ще е първото, което ще направя. Другото планувано нещо е за всички. Гювеч с зеленчуци, свинско месо. Да, защото само тя пости. Планувала съм да направя и кюфтета, защото те ще остават до утре. Днеска е събота, те ще остават до неделя, за да може да нямам ангажименти. И на детето също ще направя манджа. Да има за днес. Обличам се, вързвам си косата и почваме да готвим. Видите кадрите как готвя. Извинявайте, просто е 5 часа. Не мога да свържа 2 изречения. И да, добре, че съм си записала и хумус ще направя. Част от нощи си приготвих неща и също така си записах, защото знам колко съм неадекватна сутрин и може да забравя. Ето, добре, че съм си написала, значи и хумус ще направя. Почвам да правя булгура. Така, за него ще използвам гъби, лук, морков, чушка, тиквичка ще сложа малко, защото и в гювече ще има тиквичка. Изсипваме си сега една чашка булгур. И първо ще ги мина на тиган и след това ще ги сложа във фурната в тавичка. И ще добавя чесън. Така, сега продължаваме с гювеча. Той ще има абсолютно същите зеленчуци, плюс гъби, но тук ще добавим тиква, месото казах и картофи.
Ето го и гювечът е готов. Не знам колко се чувам, но часът е 8:12. Правя закуска на малката, тя още спи. Мисля, че ще стане в 7:30, но явно ще е в 8:30. Супер! Сложих и да пробвам лук на хута, тиквичка, лук, морков и чушка и подправки. И сложих и булгур. И тук и правя кускус. Часът е 9 и започва детето да закусва. Аз докато нахрана малката, мъжа ми е измил чиниите и отишъл на работа. Сега ми остана само да пусна прахосмокачка. То е чисто на всеки ден заради малката, защото тя постоянно лази по земята и така. И сега дойде времето да се преведа малко в вид. Да си изправя косата. Пръскала съм си термозащита още от 9. И да, сега ще си направя вафлички, защото на моята тънка коса грам обем нямам. И милата ми изстрадала преса от 6-ти клас. Сега съм на 28 години, тази преса ми е от 6-ти клас и не ме е предала. Взех си я за, не знам, за 15 лева от пазара. Сега да ви покажа и майка ми какво ми е прави. За мъжа ми, за зечето, най-милото зече на света. На мене ми е взела, тези ароматизатори са много хубави, много ги харесвам, много хубаво миришат. Това. Така. Това майче трябва да е кокосовото, да. Взела ми кокосово брашно, защото търсих тогава и не можах да намеря. Взела ми е форми. Да, аз обожавам форми, между другото. Друго какво има? Книжка за детето. Думите. Тя е такава, да. Добре. Да. Ето е и пижамата. Някаква пижама от Kaufland. Е взела аз, защото с такива си спа късички. Ми е взела някаква. Пижамата, между другото, са много удобни и са памучни. И леля ми донесаха, Гъби ми е донесла. За малката такива бисквитки. Между другото, аз съм и давала, те са хубави. Нека да отделим минута време за тези вкусоти. Да, вече опитах. Бях и казала преди време, че много ми се ядат. Значи не знам как ги прави. В смисъл, тя ми е казвала рецепта, но съм забравила. Значи уникални мафини, казвам ви, това са най-хубавите мафини, които съм яла някога и някъде. Да, сапах се. Значи уникални са. Хляб с квас. Между другото, той вече и него го опитахме. Много е хубав. Всъщност пишела е хляб с квас, ама не знам дали е с квас всъщност. Така да, отчупили сме и тук на малката. Отчупих среда, тя много го хареса. И за зечето домашна ракия от Накалеко. Да се включа общо взето цял ден с малката се занимават леле и Калеко, играят си, аз напред-назад. Сега тя спи, часът е 5, след малко ще я събудя. Само да вметна, че ми се спи много. Но ще си легна чак вечерта, може би ми се личи и по очите. Но нищо. Всичко е точно. Ами кюфтетата ще ги направя още тази вечер и ще изпържа един тиган картофки за гарнитура. Ще ги правя във фурната, когато са готови ще ви ги покажа. Също така забравих да кажа, сега ще ги измия няколко пъти в студена вода, за да им махна нечистето и след това ще ги подсуша на кухненска хартия. И тогава ще ги сложа в тигана. И ето ги картофите, изкарах ги и ги посолих, сложих малко червен пипер и много малко ръснах риган, значи стават уникални. Ето ги кюфтенцата сочни, те са с домашна кайма.
И стават, че парат. Ето така, сега вече са по-изтинали, да ви покажа. Ето. Супер сочни стават. Специфичното е, трябва да се умесят равномерно всичките кюфтенца и да се умесят хубаво. Вие видяхте сутринта как съм ги умесила с ръцете във вода на всяко едно кюфте. След това ги слагам в предварително загрята фурна, без вентилатор, отгоре и отдолу да пече на 200 градуса и ги пека 27 минути. Нали, то зависи от фурната, но не ги оставам да се припичат. Да, стават отдолу така, но може примерно да си ги обърнете. Аз не ги обръщам. И стават също много бързо, лесно и вкусно, смисъл такъв да не се пържи. Да, вкуса не е същия като пърженото кюфте, но пак ви казвам, че на нас ни харесват. Ето. Не знам колко ще се чуя, но всички вече спът, както винаги лягам последна. Часът е 11:46. Изкъпана съм, намазах си крема и сега лягам.